Преди освобождението един вестник, най-многотиражният български вестник е издаван от Петко Славейков, казва се Вестник Македония. Един брой на този вестник, просто за да го имаш, струва горе-долу колкото струва кило суджук. Скъп е. Да. Но този вестник е като стопанска единица съществува. Тоест, очевидно хората са имали, освен духовната потребност да четат, имали са и материалната възможност да си го позволят. Вярно, може да си купят само един вестник и всички да го четат в читалището. Да. Как ще стане? Вярно, някои може да не са изрядни плътци на главния редактор. Много често... Може той да се оплаква поради тази Много често причина. те се оплакват точно от това. Но в крайна сметка училищата, църквите, вестниците, книгите, които се издават преди освобождението, те стават факт благодарение на може би не много впечатляващия, но съвсем реален стопански подем